Moraj, pazi, pazi da se, da se prometniš tri pati. Ko, nazad. Чек, чек, one, two. Гледай бе, гледай. Кой че познае, край сме, полно 100 долара. By the way, защо сме тук? Тук сме, ради това шо, че снимаме много долу преклама за Биотика. Че се отбива на повече локати. Дедиме на Плетвар, Плетвар сигурно си го знаете. Каде? Близо прилеп. Събрали сме цял тим. Това е Александър. Он ще биде главен увидел. Колко е само долу. На последно да се разгледуе пата по-мала се. Най-добре. Значи да се запознаем повече с Лацката. Он е главен на рекламата. Така да сакнете просто колко време се бавиш с Лац, от ръчение и с таквият спорт. Ами, брат, више няколко години ми се връзава ръчание. С паузи. Тренизацията няма малко по-активно, по-добро да речем. От 2 години. Корона година. Корона година. Короната ме натера малко по-сериозно да тръчам. Но тръчах и пред това, малко по-шала байзерски, сега малко по-сериозно. Так, що би му препоръчвал на някой, що се бави с овия спорт, да при мене мора да се користи суплементация. Особено ако имаш така, повече тренинзи неделно. Така. Пощо ако не користиш суплементация или нещо, че се повредиш, или нещо, че потрошиш от организмът и после на коленята, да не ги сбрувам. Так. И мора суплементация. Мисля, препоръчвам да се користи. За тъпчачи, колагенче, fish oil, калциум, магнезиум обвязано. Суплементации, така и някои джусови, енергетски, що да държат хидрацията на тялото малце по-на ниво. Пощо си пък ходиш, трошиш, се потиш и ти трябва. Ясно. Така, нещо връзка с изхрана, с такви работи. Връзка с изхрана, още не съм почнал толкова сериозно да се замарам или да му давам тежище на това. Али че помолям да почнем и това, защото Валя е много битен фактор. А малци ми е ставено във втор план и затова още тежко ми оде с пощаните лажа. Али дефинитивно това може да е най-битното нещо. Съдържай. Че ми си горе, със сигурно, че успех. Мора да се, мора да се потегне. Честно, честно. Одим дали. Склад. Рутата, като гледате, не е много тежка, ама не е много лесна. Зависи за кой какво е спреме, нормално. Али все пак това не е един вид на лесна прошетка. Най-ето и дали сме на прав път. Е. После, но ще ни сме много рано са байле. Има роса. Нормално мора да пазиме. Хай кажа. Погледни как гледах сега страшно. Знаеш шо е финта? Много магла има. Дека е пацан. Пина малко. Да не спущаме надоле, бе. Спущ. Спущ надоле. Ups and downs, брат, е ups and downs. Това. Хардкор путине тук. Не да е хардкор. Ле. Те не хардкор. Ле. It's not easy, it's not easy. Айдем да се спознам сега и над лесите летаме. Четири пута, четири. Лада Нива. Лада ти са две вушки ли? Ами не знам. Съсета опрема. И овия оффроуд. Тук ще го тераме. Еви ги. Битна реклама ще позвуне. It's fucking amazing. Нека си направил нещо интересно. Игор, що ти кажеш за видеото, брат? Значи, во съработка с Dropkick Dolph се планира мотивационно видео, во което Аца е акторът. Малко има вош терен.
как што може да видите, магли, 300 чуда и треба максимална посветеност. Значи не е така едноставно. Сценариото го правев јас, како представник од Биотика. Тоа е. Иначе, сценариото е включено и кучето на АЦ. Джоке, дронот како ще се покаже на магът? А ти изгубиш, шо правим? Че трябва на Google да го бараме. Как одам и клепките ми се мократ. От Сопаджи Роса, интересно е. Лайфсет от това ти докладе ли стоятите? Лайфсетът е скоро готов. Се обявува за скоро време. Додуша и Ива видео, като ще изпадне сетът, вече ще бъде пущен. Не го пропустите. Колаборация правим с Тодоров. Спомнявам Обаво. Локацията е Видиковец, в Евгелия. Добро, интересно место. И реши, бре! Нинко ви е предал Натки. Че ние? Натомо. Покажи Натомо да. Го планирам за скица некоя сцена. Значи с дронът от надле. А в вие случай мислам дека ни дронът се виде, ни скица. Ама ай, нито ни няма се види. Се отваря сънцето от аз там. Няма проблем, да. Как го има вода? Брат, декември месец ги е. Ама знаеш ли? Това е, брат, че Биотика и Дропкик долу мърч. Значи вода грее, бе, брат. Не трябва як, но нищо не трябва. Край. Just keep it rolling, just keep it rolling. Иначе сега сме близко. Кай сме лази? Да сме. Macedonia просто. Оу! Ес, оу, ес! Ей, ама е добро! Какво да сте ви увичу? Гледа, чеки да ви едно. Колко надморска висина има тук? 1500 би трябвало да има тук, а горе 1750, неща га рече. На връвчето. Брат, радикализира правя ти они озбълно си го сванават. Да, бе, да, това е това. Одно поставя, без да му дозволя някой. Шуе, бе, бе, гля. Любов ли е ова? Що, бе, любов, пичко. Жалът пълна е любов, мора да е любов. Мона, а, бе. Слушай, Мона, много те стака. Моники, ще се насмеш. Зайнобена е, брат. Дробни вял си. Това е въгледаш, това е 450. Само чекор до края от най-близко до района, айде. Брат, аз само не се откажа. Шо вика точно, никога не се откажа, бе. Никога не се откажа, бе. Шо вика успех. Брат, успех е, успех да стоя, бе. Се поспали, ме си, майката. Се поспали? Страшно, утре. Не знам, брат, какво ще стане. Митрах ми изненадуе. Я вежбам нози, ама това е друг тренинг. Митрах тази билдърт го прави. Али Митрах, брат, ми изненади. Вежбата суплементация за напал. Ей, слънцето, какво усечиш ти како чеп? Сега го снега до врата. Мадафакен, много... Какво фейбен е, заебан дела.
Найс! Чипката, бе! Ей! Болеха, бе! Белей! Я отгледам! Знаеш колко кристалът съм ял чай? Брат, що те тебе, хард рейд от мирипно на стотката го, не заеба. Бати, там на чай, клетък сега. Дигаш? Не съм далеко от тел. Ето го слънцето. Стай на дрона, ще ставим свикери. Ока. Шо да си излачам лайки повтери? Допамин ефектът. Това е това. Ако не се слуша, това е шо да правя далеко. Природна стимулация на допамина. Моля ти, жежа ли убиха халаните? Как повакат? Чувство, дали препоръчуваш едно с друго, бе? Ланките бяха стоп, как ще ти трябва. Държат баща тази температура, ще ти трябва, съм малко загревание. Не ти жежа, значи, така, но ще държа идеално. Не, много са помат, това че не ги усеча, че носиш. И шо пара... Този път се погъднал да съм гол. Мъре, шо пара от това цяло? Как, брат? Да, няма. По 20 не евро, мислям това взема. Мъре, вака, шо ти трябва, вака, не е бито сега на някой връв да си изкачиш, да речем, дека си в физическа кондиция релативно. Шо опрема минимална трябва? Ще изборуваме за тези отръчания. Сега ние сме на вузони, дуксери тук, кой да, патки, но, кой но, чизми, дали... Четнички грешки, да, не трябва. Грешки да носи, има, не ли? Памочно облека не трябва се носи. Памочно не значи, така. Шуваме за бърза тура, шуваме за тръчани. Препорачваме халанче, добро пътче, статично. Добра стабилност. Добра шушка, ще е кое. Шушка, бе, така. Леле, леле, лазе, бе, държи се. Ще не държи малце. Що правим, кой ще го монтира видеото после? Шкавето така се носи, значи от долен се носи, плюс нещо ли директно трябва? Се носи стреч маничка, някоя най-препоръчлива. Ага. Що ще бие устела, залепена. Това ти е първи слой, втори слой ти е някой добър шушковец, вайн пруф. Вайн протек на защита от ветър. Що сигурно ще го има на врагот. Що е едно добро... What the fuck? Еле, брат, едно го бъде, се разчисти, брат, готово, край. Се замолваме, ти ме рибе, да? Ей, стоу! Ей, сила дуби, файди. Уау! Ето, когато се почна да се спрема, значи първата сцена иде сега. Сцена ще търчи компланински от врат на Петър, значи сега трябва да направим това, а после до врват, значи пред врват починяш, и там оздивнуваш, взема здив с това. Значи сега имаш търци компланински връх на следва. Нагоре. Текст отиде цели. Па се поврати до тебе. Шо? Гляйте, колайците може да не го видите па. А? Чехи, я ще ме фанем на шопчо, по-странно. Ей, как, ладно ли? Брат, към мене, братче. Леле. Не е лагала. Стрех. Джок. Джокито е на го. А вие го гледали някакъв? Джокито им кошечерът му падна. Къде на анал? Мураш и чоколадата да изтова му анал. Анал, шо е? Шо е, но, аде? Факен шо. Тум. Само те рейтичите следва дрон. Джоко, пусти го дрон, така е не го. Чурава. Чурава. Чурава.
Е, глотска, а? Не знам. Това е. Брат, сега това е, що да прави. Лакче, дай още това да го снимем тук и спущам надолу. На карта ще остане, стой там. Не, давай тук карта засни. Що прави? Ама да се разчисти, сега няма вид. Защо? Кларно. Бура, слушайте, това остана, значи... Но, как се измориш? На това картичко само, на сега, ама че потърчиш малко да се поиш, ама разбери да се измориш. Знаеш, вака че направиш. Застанувай в така. И ти изправиш. Не ли се пата? И вака че направиш. Ама он отблизко со статичната камера да те пане. Да те фокусира лицето. Това на кова камера ще ви? Мислям на кова карта. Тука бе, е, тая шо, само и надки поглед. Само не знам бе, сега да се разчиста малко се долази. Не, вака не знам. Вака шо вака, жабе е това. А? Да се разчиста малко се това. Бонжур! Чем да си я ставам? Ще го пустил позади. Мацката, мацката! New day, new adventure. Day 2. Say hi to the camera, my little girl. Здраво, Аце. Hi. Газиме, day 2. Нови локации. Къде сега? Значи бехме в домашна атмосфера, се снимаше. Кадър? Интересни инсерти. Сега идеме в локация Демир Капия, т.е. Клисура. Тунел, река, значи карти, че има пане контакта. Наебани ситуации. Не са спремни дечки, това е това. И да гас. А после това одиме? А после това одиме Витач. Значи... Цял ден не е организирана, така да? Хус път. Не знам кай, че би. Не се знаят точните някакви локации. Това е това. Значи мора да му се заблагодарам на кучето, на Аце. Той е Смона. Как си я, бе? Она е повърдена нещо на главата, а речи издържа, мисля. Ще издържа маски. И студжува газата. Много време цяло. Главен спонсор Панцерота! За вам видео! Ви купих от най-убавите. За да уживате. Я за вас се грижа, мора ви да уживате. Значи ти яди, ти яди. Яди, аз не ядам, аз сам салата ядам. Защо това ти разбирам. Тесто си е, тесто бе, братче. Оп! Кой се шора сега? Кой се шора? Леле, леле, леле. Чуе, баве? Кой си вие, брат? Дропкик, дропкик. Не знам, я не разбирам. Влапа напред. Влапа, какво нещо е? Чувате? А? Биотика, бе, брат. Не е това, Панцерота. Епа. Лазе! Стури са, че паднеш! Да приготвя next time, ще да се! И за тия! Моника, кай си, Мори! Това си! Кучето е спремно, фишек.
Само с един търк. Ева, пезетката. То. Old school. Old school. Балогенки. Шо беше ва? Old time. Bitch better have my hammer. Акция! Айде, замина! Lucky Mont, да. Ти тук си бил. Lucky Mont, ей. Айде, на, Роска, айде. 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 Дръж, дръж, дръж. Панцеротка. Lucky, ако изпадне сега не ходива, си не шо правим. Ще да правим пача. Няма яка локация. Сега сме къде, кажи, кажи. Много яка локация. Цял ден на локации. Може ли да попознаете, кажи сме. Ти го не си така. 100% цяла Македония, воя место го дозна вая година. Нели ради коронта и нигде не се пущава да ги грабва. Е, и си те тука, нели, Боа, но а пред това не знае къде. Това е това, Боа, е, кажи го. Дошница се вика топлите вирища. Ти мислам дека имаш направено едно видео нещо за там, со Шварци. Кабет, да, со братот, то... Поздрав до братот. Екип си там ли? Е, иде, иде гастро. Иде гастро. Хайде, Роска! Айде, айде. Ева го. Това е нова ол. Сеньорита. Сега сме лазе каде? Сега сме локация номер 3. Гаво. Шо е лазе? Как те бива, ей? Аце, джуа бред пици, да. Боре, кай оти дом сега? Кай оти дом сега? Седи, да. Каде е лазе, да? Доне Попов. Е, веро, Доне Попов. Боре, оти, шо е лазе? Шо е лазе? Каде е лазе? Ну, мочури. Ладно, нек си ебе, майки. Боле, брат, не е, бе. Как беш на... Брат, тука... Ой, сте, няма ме да е. О, Джоко, мора мен да ми направиш едно видео как. Гледе как, чуре, бла, гледе бла, брат. Порно. Намо, намо, намо. И ти намо, ти е зверто и аз тук. Намо ли как прелитуиш? Да. Може. И образа. Завършим с това, да го завършим. Ще ти вече правим нещо. Хайде. We'll be right back.
Ли-ли-ли-ли-ли-ли, види го! Вай, сто поразнаво! Гледа кака е стигнал. У, швицарска, брате! О, моя живот, швицарска! О, е, брате, швицарска! Тука не ти трябва маска, тука само да дишиш въздух, пичко! Питър фотографи, моментално си правя фотографии, лапчо си разгледуе и аз, така, дремам. Това е голова протката, се разправя. А магла, страшно. Амбиентът, не се опишува, така, джабе. Кай си ти? Кай си ти? Хайде! Що си кай за место, а? Место е врел. Брат, панцарот. Панцарот. Шуе, бабе. Митър не фотограф. Трябва нищо, никаква активност. Значи. Това се е то. То е то. Моники! Последната сцена. Мона! Да направим шем. Мона! Мона подратно бездна. Последната сцена, тага ли ще бъде? И никой трактор иде. Ей, гледа го бил! Олтаймер е влага! Као още? Дега е влага! Не ли? Иди! У никое време! Да! И нормално, не ли, да се надобразиме дека официално са последния шот тука, защото го направим сега. Пригласуваме с оваа сцена. Да. И иначе изгладнаме, али че правим по един шейк сега. Хай да е да се завърши с оваа сцена. Хвала на сите, шо не гледате до сега. Како... Действието трябваше. Си тия работи, е още малко гъсте и си тръчка, адско. И се надевам дека, че се вратите пак на нашия канал. Че стисните сабскрайб, че стисните лайкови, че черните някои слики на Биотика. Не знам защо друго. Едноставям един добър сапорт за повече вакви видеа и за повече вакви реклами. Това е. See you. Subscribe. See you. Снимам нещо в вече време. Да бе, да, това завършиме вече. Какво това? Лазе, айде, лазе! Сега шо ще правим? Шо, пита ли ти хора чуни, айде! Пита Цанка. Цанка пита, айде! Пита Цанка. Уау, Митсубиши.